Здравейте от BMW Electric Now Tour 2017. Тук тестваме новият i8. В момента правиме обиколки, за да изпитаме динамичните му характеристики. До сега правихме на изцяло електрически режим, после на комфортен. В момента сме наистина на спортния режим, в който всичките 362 конски сили са включени. И тръгваме напред. Може да усетите, да чуете, не знам, може да усетите това ускорение, но то не сте много пълномощно. Тук предстои една змейка. Висока скорост, чудесен идва. Един обратен завой. Колата стои уникално в завоите, понеже центъра на тежестта е изключително нисък. Тя е разплокана като жаба на земята. За съжаление имам пилотна кола, която не ми позволява да се забавлявам изцяло. Пак не е лошо. Почти обратни завои с едни 70-80 км в час да се вземат, не е абсолютно никакъв проблем. Сигурен съм, че не е проблем и с по-висока скорост, но това автомобилче отпред не ми позволява. Нищо, ще има и втора обиколка. Изчакваме за нея. Ще помоля моят оператор да снима малко повече и самия път, за да не му приглушава, защото виждам, че това се случва в момента. Ина, как си? Все още съм жива, но там на змейката имах чувството, че ще излетим. Добре, сега снимай само напред, за да не... Все пак пред нас е i3. Да. i3 трябва да го изчакаме да стигне до charging position, така наречен, там където се намаля скоростта, за да се заради малко батерията. Стигна и сега съм аз. Дръж само напред. Аз този charging position ще го съкратя леко, защото е по-забавно. Управлението е уникално, мога да си позволя с по-висока скорост да атакувам. Но ето тук пак идваме за T3, което забавя положението. Звука е изкаран и през тон колоните, но въпреки това е доста въздействащо. Почти истински. Ако това е бъдещето на спортните електрически автомобили, Okay, so then we stick the group together and we do a driver change. Please, every car do a driver change. съм спокоен за бъдещето на Then спортните please wait for автомобили. me. I have to go out to put up some cones.